Тъй като всички постоянно казват, че съм ходил все в Гърция, сега отиваме на Рилските езера. С личната ми шофьорка, че мен не ми се кара нещо вече. Вече сме в Сапарева баня и ще спим ето в тази къща. Има 6 шезлонга, може да ги извадите да си ги сложите където. Само да отбележа, че къщата, която наехме, е уникална. Любов от пръв поглед, кажи. Едно за преди лягане и утре 7:30 за Рилските езера. Часът е 6:36 и е време да се запътваме към Рилските езера. Айде, напред към Рилските езера. Лифтът вчера не е работил, днес го тестват и може би днес няма да тръгне, затова трябва целият преход да го направим пеша. Има доста голяма опашка, много правят, иначе пеша. Вече стана 10:15 и все още не сме се качили на лифта. 15 си взех билет за лифта, 30 лева двупосочен. Най-накрая изкачваме се вече към Рилските езера с лифта. Ще го вземеш. След малко започваме изкачването, но първо за сила задължително един сандвич. И снимах. Трудното вече мина. Хубаво е човек поне 2-3 пъти в годината да се изкачва на някоя планина. Има още доста път, трябва да отидем ето там. Това е езерото Бъбрика. Не успяхме да видим всички езера, защото наистина преходът е много голям. Другия път, като всичко е наред, ще дойдем много по-рано и ще видим всички езера. Сега отивам да хапна фасулче и да пия на една биричка на хижата. Бобсмана тарки, пиринско, 2 филийки хляб и картофки с сиренци. Живи и здрави от Кибритя и ай чао!